Здравейте, драги слушатели! За мен е чест пак да ви посрещна в нашия подкаст. Аз съм Стефан и вие сте с четвърти епизод на Eternal Balkan подкаст за Вечния Балкан. Днес отново достигам до вас от моето студио в София, в сърцето на България и на Балканите. Искам днес да довършим тази мини-серия, така да се каже, от епизоди относно основните концепти, важни за този подкаст. Ние преминахме през историята, духовността, а сега ще разгледаме и философията на земите на Балканите. Разбира се, в този, както и в предишните епизоди, ще разгледаме темата в една по-обща перспектива и ще влезем в повече подробности в бъдещи епизоди. И сега, както и вие сигурно знаете, този епизод излиза в едни така, как да ги назова, предизвикателни времена. Много събития се случват в различни краища на света, много от тях, за съжаление, с тъмен оттенък и времето, в което живеем, е далеч от просто или от еднозначност. Моите молитви са с хората, които пострадаха през изминалите седмици. Нека да имат покой, те и техните близки. Споменавах за тези неща и в първите епизоди на подкаста и за съжаление тази сложност на обстановката продължава. В същото това време навън пролета е видна в момента, когато записвам този епизод. Както в природата и парковете тук в София, така и в цяла България и в целия регион. Природата се възражда, живота тече в корените на дървета и растенията. И двете страни на живота на тази ситуация са част от нашата реалност и нашето съществуване. И двете са част от нашето колективно изживяване. Затова ще продължа с епизод и се надявам той да ви даде малко спокойствие, знание и нещо, което да подкрепи вашия дух. Нека да започна и споделя някои идеи за философията. Именно философията на Балканите, именно тези страни на един определен подход към живота, който аз наричам житейска философия. Това е една философия, изградена на фундация от любов, откритост и от отвореност към другия. Това е едно светосещане във време на радост, музика и съвместни танци във всякакъв смисъл на думата и споделеност. Това е една идея на индивидуалност, но тази, която не е просто себична, а по-скоро изпълнена с мъдрост, воля и грижа за своя род и за своите близки. Всичко това гради тази философия, за която искам да говорим. Да започнем с идеята за една реална философия и защо практикуването й е толкова важно. Става въпрос за житейските избори, всекидневен настрой и упование в неща, които избликват от дълбоките кътчета вътре в нас. Това важи за проявеното гостоприемство и доброжелателност към другия. Например, за мен едни от най-запомнящите се моменти са моментите, когато гостоприемност ми е била показана. Това важи за споделената мъдрост, виждания и житейски истории, които дори един непознат би споделил. Това е, да кажем, дори един таксиметров шофьор, например, който съм срещнал за първи път и сме си побъбрили заедно. Да чуеш историята на този човек, да си поговорите и такива случки като че ли са случайни, в кавички, но определящи по нашия път. Така е и с поделените традиции, моменти на обичаи и празненства, които споделяме. Или дори сантиментален момент или песен, които докосват сърцата ни. Всички тези моменти и частички са много важни за цялостното ни човешко изживяване. И за радост, мисля, Балканите са доста богати с това. Една много важна част от житейската философия, за която говорим, е умението да издържаме инстинкта ни да оцеляваме през всякакви трудности. Вероятно това ще докосне много струни и не е най-лесна тема за обсъждане, знайки с какво е свързана историята на народите на Балканите, етносите, всички, които населяваме този полуостров. Но базирайки се на моите наблюдения и изживявания, мисля, че това качество да оцеляваме и в трудните моменти е просто вградено в самите нас, в мисленето и чувствата
и в светогледа на много нас. С всичко, което следва от това. Без да навлизаме в подробности, защото това е сложна тема, но исках просто да отбележа това качество и това основно нещо, което е свързано с философията на живота тук на Балканите. Накрая ще завърша с един аспект на тази философия, който е забележителен, но пак е доста сложен, както виждаме за доста неща в тази тема. И това е, мисля си аз, единението. Това е концепта за заедност. Виждал съм удивителни неща, когато наши сънародници са били в време на единение един с друг. Това е било свързано, може би, с някакъв значим обществен успех, момент на наслаждение на едно прекрасно изкуство, музика, песен или участие в някакво шоу. Също така участие в древни обряди и събирания, които имаме доста през годината. Като наблюдаваш наистина удивително човек да види синергията и свързаността между хората в такива моменти. И повярвай ми, това да се случва се, но не е лесно да го наблюдаваме. И не е някаква даденост. И именно заради това е много специално. И си мисля, че има огромен потенциал за себе си. Тази ключова дума свързаност е просто удивителна. И надявам се, първо предстои да наблюдаваме как нещата ще се случват от сега нататък. И аз, и надявам се, вие и всички, за които Балканите са важни, за хората, които не сме неравнодушни и искаме да върви напред с тази откритост, за която съм говорил преди. Мисля, първо предстои да видим интересни неща. Така, драги слушатели, мисля, че изчерпах каквото иска да кажа на този момент за житейската философия. Надявам се, че идеите, изразени в епизода, са били полезни и интересни и са ви накарали да помислите. Ще завърша, както обичам, с един цитат, който добре сумаризира съвета, който мисля важи за всички нас и с който съм много съгласен. Той е от книгата "Балканите. Модернизация, идентичности, идеи", сборник в чест на професор Надя Данова. Цитата гласи така: "Трябва преди всичко да запазим ценностите и устоите на обществото, да запазим взаимното разбирателство, добросъседството между народите и приятелството между хората, не само на Балканите." И така, драги слушатели, това беше всичко за този епизод. Надявам се, че ви хареса и скоро ще се чуем отново. Желая всичко най-добре. Наслаждавайте се на пролета. Довиждане у мен. Чао!